Тирчето, Тирчето го няма! Защо героя ми е гол? Защото е пич героя ми! Добре, нещо започва да ми забива. Майко, ще откача, това е скапания OBS. Мамо! This is Sparta! Е, забих се в дървото, къде? Абе, това е ма... Тия мамият! Тия мамият, човек! Това е лъжа! Това е лъжа! Аз се забих в нищо! Чакай, епа... аз не мога да се взема чекпоинта. Е, ба се прецаканото. Аз ударих в нищо. На 10-то място съм. Ако завърша на 10-то ще бъде добре за мен. О-оу, о-оу. Е, гледай какво става, то всеки ме блъска. Ама спрете де! Потъваме, леле! Край, аз наистина потърх. Майко, много назад ще съм. Еми живи и здрави, какво такова, то е за кеф. Да си доставим удоволствие, да газим хора и да караме из черните пътища. Някой говори по това. Е, това не е удоволствие, пич! Това в момента е! Измама! Обърнаха ме! Хелп! Какви са тия лошоти са? Защо с лошо, а? Защо с лошо? Така ли ви учат вашите? Да прецаквате другите, а? След малко, ако се чуе силен шум, да знаеш, че това е от компа. Кво, търбушо си? Малко, такъв шут ще му набиеш го разглоба на 3. Леле, къв е то гил, бе! Мале, помнете му думите, ще го разглоби на 3. Ако не го разглоби на 3, ще даде 100 кинта на мен. Е, сериозно ли, бе? Преди човек бех почти с максимални графики. Играта ми вървеше много по-добре, като сега съм с минималните. Добре, това не ме интересува. Интересува, че само ме прецакват. Нарочно ме бутат. Ти на коя позиция си? На 15-та. Аз съм на 17-та, така че не се оплаква. Е, да, ма на мен 100 пъти нарочно ме избутаха. Той човека се засили и се изтърбуши в мен, се едно... съм някакъв... някаква мишина. Леле! Не! Не! А, добре! Спечелих си 4 позиции, така от нищото. Просто се обърнах като про. И сега на коя си? На 11-та. Аз съм на 15-та. Вече съм на 10-та. Време е за джъмп. Пичове, сега не мога да гледам чата, защото е много напечено. А знаете какво става, когато е... Когато е много напечено. Rest in peace! Без исках го бутнах, не беше нарочно, наистина. Просто така стана някакво... what? Той джъмп, защо да фак е сложен тук? Е, стига да е! Браво. То на мен ми се телепортират. Аз не знам къде се намирам. Все едно съм се напил здравата. Аз съм близо до тях. На 9-то място съм вече. Добре, Петърчо. Петърчо! Пази се бе, момче. Пази се, гледай какво става. Не мога прескоча ръката. 9-то! 8-то място! Сега се запътвам към 7-та позиция. На първо някакъв си, не го знам, пич. Човек, аз съм много напред и изведнъж какво става? Качих му се на конче. И изведнъж всички пред мен. То ми беше забило явно. Не, бро. Гледай как се прецакахме взаимно. Ей, изтървах си позицията. 530 вилара хайп. Не, чакай, това няма смисъл, бе. Чакай малко. Играйте ги. Настигам ги! Браво, топич! Не знам какво направя, обаче се забави. Накосвам да се обърна. Не, то път се обърнах наистина. Ах, да му се не види, такова много лесно се обръща. Това е като тирче. Не, гледах чата. Фак. Mm-hmm.
Надпреварата е жестока. А? Надпреварата е жестока, викам. Никой не отстъпва. Седма... Не! Аре, стига, бе, тъпа таратайка такава! Пак осмо място и да му се не види. Кво стана? Играта ми се минимизира! Да факам и Origina да факам! Ужас. Седмо място! Справям се дори с минимизирана игра. Не, не, финишлайн е там! Финишлайн е там, не! Паднете, бе! Паднете някъде, не! Сед... А, осмо! Кога? Ами обяснете, кога станах на осмо място? Нали хората искат FIFA? Да, по принцип има доста хора, които искат FIFA и аз казах, че ще игра в FIFA. Стезание, ако стане твърде кратко, правим още едно по-кратко и... Е, да, правим, ако има време, правим. 11 трябва съм... Ще има, ще има. Добре, пичо е, защо трябва винаги ме бути? Ето сега ми върви перфектно. Дай, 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 дай! Добре, аз за сега съм на първа позиция, най-накрая се докопах. Най-накрая аз се докопах до първата позиция, пък да видим дали ще успея да задържа. Втори го бърнах и се забих в едно дърво по дяволите и отирах на шеста позиция. Той се завъртя, само да не го удара. В курумата много гадно завива обаче. Завъртях, купиш, аз се завъртях, ударих се, те завъртях обратно, защото... Ти не се оплаквай, моята кола нашите дрифтове прави. Моята обаче не мога да завива, това е проблема. Твоята завива пък, моята не ще. По-скоро не съм и свикнал, иначе си завива колата. Хора, сега не мога да гледам чата да знаете, защото... Тука из тия катакомби не е лесно да се чете и кара. Оф, има някой, който е точно зад мен и не ми дава да си поема дъх просто. Това е BG Gamers Pro. Пича не ми дава да си поема дъх. Трябва да дам постоянно газ, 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 газ и това е. Аз съм вече на пета. Овса, ако ми кажеш, че през цялото време да бъда на първа позиция и накрая някой да ми извеси, аз ти казвам, че ще хвърля от някъде. Вече 18... Така ще стане сигурно. Охо-хо. Не знам. Добре. Една трета от състезанието почти... Една мина... Една трета, нали? Минахме го. Аз знам какво говоря вече. Това ми взима отпуста в момента и ще стане много напечено. Е, тук ако се прецакат тия пичове. Прецакайте се бе, бутнете се бе, аре бе! Аз ви настигнах почти. Вече ви виждам. Оп, не знам обаче, моето кола много бавно завива. Моето кола много бавно завива и то пич ме настига! Пое бърза на право разстояние обаче, фак. Ето, какво ти казах. Халите. Задминаха ме, да, на трето място съм. Аз съм на четвърто. Оф, тъпа курума. Не знаех, че тая кола е по-добра. Ти си зад мен. Видях, че се удари някъде. Гумите. Аз помислих, че мога да се помисля. Оха, бе, това чудно не ще разъбива, бе! Еба си дървената кола, честно. Гере, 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 гере. И дрифтва като ненормална. Аз съм за теб, пачо. Знам, ти ще ме настигнеш, що това чудо... Гере! Е, няма що! Еми, ти влез с повече газ в завой пък. Каква газ, бе, аз спрях напълно! Виж моята каква дрифт, какви дрифтове правя. Ама твоята и по-бърза нещо, повече набира. Тук сега да не ме удариш. Лекичко. И да му се не види. Влизам с дрифт. Тези двамата са много близко, дано се ударят. А дано. И да се завъртят, ама надали. Сколко ти кара колата? Как да разбера с колко ми кара колата? First person. Има, има first person. А, отдайка се май, а не там има завой. Леле! Фак! Ти свърча с накосъм. Ааа, да му се не види. Това чудо, няма спиране, човек. Спирачката му... Моята, всичко... Всички възможни спирачки използвам. На това спирачката му е по-бавна на моето. Автостата... Това не е много маневрича, човек. Да, бе, знам, тя е някаква баси туфлека, човек. Все едно дебелия.
Ей. Виж крадец отиде в ямата и излезе за секунда, аз ако попадна в тази яма няма да излезе до утре. Хубавото, че на първата позиция има конкуренция и може да се бутнат нещо, ала бала. Дай де! Их, фака на баба. Добре, сега забелязвам, че нещо не съм си направил настройките на GTA как трябва. Защо? Бъгвам и графиката. Защото изключих някаква настройка и аз я изключих. Екрана ми се нарезва, сети ли се? А, това анти-алайзинга. Да. Е, това наш колко много товари това анти-алайзинг, само да ти кажа. Да, това го изключих по дяло. Ох, пето място. Чакай, не мога ти взема от буста. Перфектен дрифт. Тука се сбутахме с крадеца. Е, как се удара този храбри? Много по-бързо му набира тратайката на него. Леле, тука на две гуми го взех този вой. Изтръпнах! Изтръпнах! Някой се самоуби, брал. И крадеца се обърна. И не успе... Колко човек иначе играме в момента? Не знам. 11. То макс е 12, някой просто е лефнал. Аз съм на четвърто място! Добре. Крадеца ми уби шансовете. Преди аз го бутнах сега обаче... Трябва много малко, ама сигурно тук е... Оф, тия па гуми не мога да се бутат ти, бе. 8 чекпоинта на мен ми остават. Няма, аз закотвих на петата позиция и няма да успея да мръдна. Аре, де, какви са... Хора, спирачките не работят на тако. Това са най-тъпите спирачки. Не мога спре! Ръчна спирачка прави всичко възможно, но не спира. На моите са доста добри спирачките. Твоите долу по-добре завива. Ох, повече няма да се пресякам да я взема тази таратайка. Аз гледам, защото другите играят долу добре с тази кола и аз викам, аре, аз ще я взема, пък няма що. Е, гледай сега, трябва да натисна... Добре. Кое взе? Трето. Еми да, за мен ще си е петата позиция. Живи здрави. Май взех четвъртото, крадеца нещо направи човек. Май взех четвъртото, чакай. Това ще бъде сега много епик, ако съм завършил на четвърто, защото долу ми светна. Да, на четвърта съм, ха-ха-ха! Ужас. Аз изгледах на стрима. Да, ужас.